към връчването на наградите, аз тук имам от едно джудже, в случая джудже майка, на 3 прекрасни, страхотни бебета, 3 знаци, нали, не само 3. Тя ме оставила една много хубава картичка. Весели и щастливи празници, приятели! Пожелавам ви здраве, сила, упоритост и постигнати мечти. Благодаря ви, че сте създали зачатие, че нямате умора, че съм една от вас и че с вас, нас, всичко изглежда по-лесно. Благодаря ви, че съм вече майка. И сега давам думата на Тони, която ще връчи статуетката на Боряна Гидикова и за нейния филм «Инвитро». За първи път през 2007 година ние видяхме в телевизионния ефир на България един филм, който лично за нас е знаков за двойките с репродуктивни проблеми. За първи път видяхме реални истории, реални лица, реални жени, които излязаха и казаха: аз имам проблем, не мога да забременя, не ме интересува къде живея, какво правя, искам да имам дете. Тези жени излязоха, видяхме цялата процедура през техния поглед, инжекциите, разочарованието. След това видяхме и продължението, успехът на тази процедура. Този филм бе направен много комплексно, погледнат беше проблема от абсолютно всички страни. Бяха поканени всички специалисти по репродуктивна медицина, всички институции. Бяха поканени представители на пациентските организации, на зачатие и просто това е един еталон, един образец как трябва да се подхожда по проблема, когато се правят филми за стерилитета и за борбата на толкова много семейства. Доколкото знам, госпожа Боряна Гидикова е в чужбина и силно се надяваме да има някой представител, който да получи наградата. Ако не, ще я изпратим в BTV. Ако има някой, който да я получи, може да заповяда. Ако не, ще я изпратим в телевизията.